Ко става, приятели? Аз съм Моника и днес играем Piano Tiles 2, като да, играх малко, станах на втори левел и да, и чакай да усиля малко и да, с кое да почнем първо? Jingle Bells. Това на Коледа трябва да усили. Да, то човек да е... What the fuck? Защо така? Омага. Добре. Това е трудно. Просто тази игра е от уния приятните, които когато нямаш какво да правиш, ужас, които като нямаш какво да правиш, можеш да ги играеш. В смисъл такъв. Ти можеш да ги играеш, когато нямаш какво да правиш. В смисъл, ако си някакъв хиперзаребен. Ужас. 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 I hate this game. Много е бързо. Как ги учвам. Ужас. Ужас. Ужас, не. Ужас. Ужас, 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 ужас. Ужас. Не. Добре. Да. Сега... To Tigers. Нека да го пробваме. Опа, чакай, пропуснах. Ужас. Ужас. Що и аз не съм свирила. Свирила съм на пиано, но аз обикновено като свиря на пиано си използвам само единия или двата пръста, което е много гадно. Ужас, ужас, ужас. Ужасно, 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 ужас, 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 ужас. Ужас, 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 ужас. Ужас, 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 ужас. Ужас, ужас, ужас. Не успях да направя нещо. Ей, вече съм трети левел. Така. Окей. Сега. Какво да пробвам? Аз не съм сигурна дали чувате звука. Не микрофона ми, самите песнички. Не съм сигурна. С това ще усиля още малко, но не знам дали ще ме чувате. Затова ще намалите. Да, сега. Bluestone, нещо си, понеже обичам камъни, които са сини. Не, всъщност. Добре, тази... Не е толкова трудно, но тя по-нататък ще стане трудна, така че се тая дали сега е трудно. Да. Да, тази Jingle Bells е трудна. Така. Това е... Окей, започва да става трудно. Да. Така. Ужас, става трудно. Добре. Така. Аребе. Остана трудно. Възможно ли да се свърши, не знам. Да, като някаква пълна. Възможно ли да се свърши? Мисъл. Сега засъбя лицето. Всяко. Като ме засъбя лицето. Как ще се почеша? Искам да я мина тази песен. Така, ще успея. Дано. Не знам дали има край или просто се продължава така, но... Не знам. Затова просто ще се опитам максимум. Настръхнах. Опа. Всяко. Не, ужас, който и. Трябва ли да го натискам? Трябва ли? Ужас, всяко. Какво направих? Защо пак започна? Имам подарък. Добре. Сега, настръхнах цялата.
Всеко да такова. Number 8. Така малко да са... сета. Така. Така тази започва лесно. Дано да няма неудължители, че става трудно с тия дългите сините неща. Мале, защо е само едно и също? Ужас. Ома. Добре. Спечелих Beginner Challenge. Какъв е този чалендж? World Best. Искам да го пробвам. Това е. Майко, по време ще издържиш. Да знам. Така. Окей. Така. Може би ще... Така. Чакай. Така. Така забързва се. Искам да направя... Ма той имаше World Best май. Онова май беше World Best. И то беше 17 такива. Дай ще се пробвам да го мина. Добре, защо? Не. Пак е нещо. Така. Мюзик. Ще пробвам тази. Така. Не знам дали съм играла. Това е само с дългите неща. Не знам как се казват. Това е може би дето се задържа по-дълго единия клавиш, или как се казваше. Ония черници. Не черници, на пианото ония неща, дето като ги задържиш издават по-дълго звука. И мисля, че това означава... Да, може би. Все тая. Да, хора. Да. New Music Clock. Да бе, все тая. Happy birthday to you. Сега ще ви изсвиря, ако случайно някой от вас днес има рожден ден, ще ви изсвиря тук една песничка и да свършваме епизода така. Така. Мале, имам голям талант. Да. Вижте, на истинско пиано, ако можех така да свиря направо. Да. Така. Много добре ще да ако можех да свиря така. Мале, много съм талантлива, бе. Аз съм сигурно най-добрия свирец на пиано на света. Така. Бе. Трудно. Не, няма. Ако някой от вас има рожден ден, трябва да му го изсвиря. Среди вас. Така. Вау, мале, това е трудно. Да, не се тая. И да, хора, това е играта. Не знам, ако искате да направя нещо като поредица, понеже не мисля, че играта е за поредица. Просто го направих и така да ви покажа, да ви покажа играта, самата игра. Да, не мисля, че е за поредица, просто. Но ако искате още някой друг път да снимам на нея, можете да напишете в коментарите. И да. Ако видеото ви е харесало, оставете един лайк, сабскрайбвайте се и ще се видим на следващия клип.